предколедно. Тази рецепта силно ще ни напомня на Коледа. Сега ще кажете, че е рано за Коледа. Кажете го на тайландците. Те я празнуват от началото на ноември до края на декември. Удрете палеца нагоре, защото тази рецепта е уникална. Измиваме си 4 червени ябълки. Стой тук де. Отрязваме си горната част, която ще използваме като капач. С помощта на тази интересна джаджа ще направим дупки в тях, премахвайки и семената. Не бъдете като мен. Ами наистина запазете капачетата. Аз се разсеях и изядох едното. В купичка ще смесим 50 грама масло, 100 грама печени едро смелени бадеми, 30 грама захар, грам канела и аз ще добавя по личен избор съвсем малко кафена подправка. Подарък от добър приятел. Хубаво разбъркваме и преминаваме напред. Прехвърляме ябълките в тавичка и на дъното слагаме малко стафиди и суров марципан. Пишете в коментарите дали ви харесва марципан. Аз не съм най-големия фен, ама много добре си подхожда с тази рецепта. А останалото място запълваме, разбира се, с бадемовата смес. Загряваме фурната на 180 градуса, но още не печем. Преди това в малък съд прибавяме 200 мл портокалов сок, сок от 1 лимон, 20 грама захар и 10 мл тъмен ром. Редуцираме на половина и не питайте какво стана с останалото от бутилката. С този сироп заливаме ябълките и печем за 25 минути. След изминаване на времето слагаме капачетата и печем за още 10 минути. Само 3, защото едното го изядох. През това време си правим един ванилов сос, като в купичка отделяме един жълтък. Към него добавяме още 2 грама царевично нишесте, 30 грама захар и малко ванилия. От бурканче, че е скъпо. Хубаво разбъркваме, а от нишестето сместа бързо ще получи кремообразно състояние. Сега се загряваме 200 мл прясно мляко, бавно с продължителни бъркания заливаме жълтъка, после връщаме на котлона и варим отново с бъркания до силното сгъстяване на тази смес. Готовите ябълки оставяме леко да се охладят. Нанасяме от соса в дълбока чиния, върху него нареждаме и ябълките, а с леко карамелизирания сироп заливаме отгоре. Запазете тази рецепта, за да я сготвите по коледните празници. Здравейте, приятели, и добре дошли в моя кулинарен канал да завладеем кухнята с Иван Пълнов. Коледа почти е тук и за това съм направо задължен да ви представя някои празнични рецепти, които бихте желали да имате на вашата трапеза. Днешната рецепта е точно такава. Нямам търпение да ви покажа, така че абонирайте се за канала ми, ударете бутона нагоре и нека да започваме. За тестото ще са ни нужни 550 грама брашно, 4 яйца, 350 грама кисело мляко, 160 грама захар и 2 чайни лъжички сода бикарбонат, която направо ще смесим с млякото, за да се загаси. Ето как при този процес киселото мляко започва да се пени. В дълбок съд счупваме яйцата, а към тях добавяме захарта. Разбиваме с помощта на миксер до кремообразно състояние. Към яйцата добавяме киселото мляко с загасената сода, а тук купичката ми се оказа малко малка. Разбиваме отново за няколко минутки с миксера до получаването на една хомогенна смес, или по-просто казано, до пълното умесване на всички съставки. Сега аз ще сменя бъркалките на миксера, защото ще довърша тестото с него. Започваме да прибавяме брашното по етапи, но само половината от него. Прибавяме олиото и разбиваме до поемането му. Получава се тесто, което е все още леко течно. Оставяме го на страна, покрито с кърпа за 1 час. Връщаме се към тестото отново и след като прибавим останалото брашно, умесваме меко, жилаво тесто.
Намазваме си ръцете с олио, така ще получим гладки формички без да залепват. Оформяме си топчета с диаметър от около 6-7 см. След това съвсем леко ги сплескваме. Готовите формички нареждаме върху хартия за печене. Печем в предварително загрята фурна за половин час на 170 градуса, без вентилатор обаче. В противен случай ще се напукат, а това е ефект, който изобщо не искаме. Внимателно издълбаваме дъното на всяка бисквитка с помощта на чайна лъжичка. Време е за десерт. Приличат на бухтички, но се отличават по някои съставки. Всъщност не ни е нужно много, за да направим тези супер вкусни топчета от извара. Здравейте, приятели, аз съм Иван и вие сте в моя кулинарен канал Да завладеем кухнята с Иван Паунов. И днес ще направим едни много мехички и супер вкусни топчета от извара, които между другото се предлагат почти навсякъде в Германия. Преди да започнем, уверете се, че сте се абонирали за канала ми с камбанка, за да не пропускате някои от следващите видеа, които предстоят. Да започваме. Ще са ни нужни 500 грама брашно, 500 грама извара, 130 грама захар, 6 яйца. Знам, че виждате 3, но промених рецептата и за това са всъщност 6. 15 грама ванилова захар, 15 грама бакпулвер и олио за фритиране. Първо смесваме бакпулвера с брашното и разбъркваме. А след това пресяваме, за да вкараме повече въздух в брашното и да предотвратим малки топченца. Към пресятото вече брашно добавяме захарта и ваниловата захар и отново разбъркваме. Преминаваме към изварата, като към нея счупваме яйцата и разбиваме до получаването на хомогенна смес. Препоръчвам ви да разбивате на ръка, защото изварата, както при маскарпонето, при продължително разбиване ще се втечни. Сега добавяме изварата към брашното и умесваме смес, която има статута на тесто, но е доста лепкаво и консистенцията му е доста течна. Изсипваме си мазнината в дълбок тесен съд, около 300 мл, и я загряваме на 160 градуса. При по-висока температура десерта ни би станал суров по средата и загорял отвън.
Аз ще използвам лъжица за сладолед, за да получа еднакъв размер и кръгла форма. Иначе може да ползвате и обикновена лъжица, разбира се. За да придобият точно такъв цвят, както при мен, ги оставете в мазнината за 4 до 5 минути. Готовите топченца можете да поръсите с пудра захар по желание или дори да ги напълните с сладко, например. Ако видеото ви е харесало, можете да го споделите в социалните мрежи. Така ми помагате изключително много за развитието на канала ми. Благодаря ви. Аз съм Иван и ще се видим само след няколко дни. Здравейте, приятели! Аз съм Иван и вие сте в моя готварски канал Завладеем кухнята с Иван Пълнов. Само набързо да вметна, за тези, които не следят канала ми, от 2 седмици съм започнал тази нова поредица под името Българска традиционна кухня. Ако идеята ви харесва, моля ви абонирайте се за канала ми с камбанка, за да не пропускате някои от следващите епизоди. Днешното ястие е напълно типично за сезона си. Почти всяко семейство в България само продуцира кисело зеле в домовете си. Надявам се вашето да е готово, защото сега ще ви трябва да изкарате една зелка и да сготвите тази вкусна рецепта с мен. Така, не са ви нужни отново много съставки. Една кисела зелка, 150 грама сланина, 150 грама ориз, 400 грама свинска кайма, 100 мл доматен сок, една супена лъжица червен пипер, една чайна лъжица чубрица и една глава лук. Първо започваме с нарязването на лука. Нарежете го много наситно. Може би още се питате, защо пък и сланина в рецептата. Гледайте видеото до край и ще разберете. Подгответе си подходящ съд за случая. Добавете в него около една супена лъжичка растителна мазнина. Аз използвах зехтин. Когато съдът ви е достатъчно загрят, добавете ситно нарязания лук, внимавайки да не го загорите. След около минутка пържене добавете и каймата. Температурата тук трябва да е достатъчно висока, за да се пържи каймата, а не да се вари, но не и твърде висока. Също така, ако температурата е ниска, каймата изпуска вода и тя се сварява, обаче това вреди и на ориза. Ориза задължително трябва първо само да се запържи. Този процес запечатва скорбялата в ориза и така при варене той не се вкашва. Овкусете с сол и черен пипер. Добавете и половината от червения пипер. След около минутка пържене, добавете доматения сок и пържете още 2 минути на силен огън. Вземете зелката и отрежете кочана й. Задължително обаче си оставете сока от зелето. Внимателно отделете всеки един лист, без да го късате. От всяко листо примахнете твърдата част, която би пречила при завиването. Взимате от запържената смес точно по една супена лъжичка и я поставяте в средата на листото. Завивате първо столната част, затваряйте отляво и отдясно и с леко придърпване към вас завивате готовата сърмичка. Едно средно голямо гивече ще ви бъде напълно достатъчно.
С 2 листа от зелката покрийте дъното на гювечето. А ето и защо съм добавил сланина в рецептата. При печене на сърми в гювече те стават много вкусни, но мазнината, която сланината ще пусне, ще ги направи доста по-сочни. Така на места слагайте малки парченца сланина и продължавайте да редите сърмичките. Най-отгоре поръсете с останалия червен пипер и чубрицата. С запазения сок от зелето полейте сърмичките. Сложете капака, вкарайте във фурната и чак тогава я включете на 180 градуса. Печете гювечето за 2 часа. Това беше моята рецепта за зелеви сърмички в гювеч. Приятели, това беше видео номер 5 от поредицата български традиционни ястия. Остават още 5 поредни. Ако имате любимо ястие от вашия край, напишете го отдолу като коментар и аз може да го сготвя в някой от следващите видеа. Това беше всичко от мен, приятели. Аз съм Иван и до нови срещи!
Здравейте, приятели, и добре дошли в моя YouTube канал. Отскоро започнах да ви показвам различни български рецепти. Оказва се, че колкото по-стари са те, толкова повече ви харесват. Днешната вкусотия е напълно подходяща за сезона от годината. Ореховите мединки са типичен десерт за зимните празници. Различното при тях е, че колкото по-дълго престоят, толкова по-вкусни стават. Преди да започнем, нека ви припомня, че може да се абонирате за канала ми с камбанка, за да не пропускате някои от следващите епизоди. Ще замесим едно меко тесто, за което ще са ни нужни следните продукти. 4 чайни чаши брашно, 1 чайна чаша захар, 2 яйца, 1 чайна лъжица сода, бикарбонат, 4 супени лъжици мед, 1 чайна лъжичка бял оцет, 1 пакетче ванилова захар и 1 чайна чаша олио. Пригответе си още един съд, в който да умесите всички съставки. Препоръчвам ви да пресеете преди това брашното. Така ще получите доста по-качествено тесто, защото ще предотвратите образуването на малки топчета. Докато пресявате брашното, изсипете содата и пресейте и нея. Тя ще се умеси с брашното, също ще липсват топчета при нея и ще заработи по-добре при печене. Към брашното прибавете още ваниловата захар, нормалната захар, олиото, меда и яйцата. Тук нямаме нито вода, нито мляко, но не са ни и нужни. Тестото ще стане чудно. На последно място прибавете и оцета, защото той гаси содата при допир с нея. Това няма да се случи, когато го добавим като последна съставка. Месете доколкото е възможно в купата. След това го прехвърлете върху набрашнена повърхност и месете за 5-6 минути. В началото ще получите едно меко и доста ронливо тесто. Леко лепкаво. Не се притеснявайте обаче, след няколко минути месене то ще се оправи. Директно оформяте тънка и дълга пура, която да разделите на две. Това тесто не се оставя да почива. Причината е, че колкото повече престои содата, толкова по-голяма е вероятността да не се надуят при печене. Започнете да късате малки парчета от пурата с големина на малък орех. Имайте на предвид, че при печене те оголемяват размера си двойно. Представете си, че оформяте малки кюфтенца, но тези ги направете 100% кръгли. Съвсем леко ги тупнете отгоре, но не прекалявайте, иначе ще се надуят в страни, а не нагоре. Пригответе си тавичка с хартия за печене или алуминиево фолио и двете вършат работа. Не забравяйте да оставите поне 2 пръста място между всяко топче. В противен случай ще слепнат едно с друго. Изпечете ги в предварително загрята фурна за 12 минути на 190 градуса. След изпичане първо ще бъдат доста меки, до няколко минути ще се втвърдят, а на другия ден ще са отново меки. Като за начало ги изчакайте да изстинат. Когато това се случи, издълбайте малка дупчица от долната страна на всяка меденка с помощта на чайна лъжичка. Тези трохи ще се използват по-късно в пълнежа. Говорейки за пълнежа, ето какво ни е нужно за него. 1 чайна чаша прясно мляко, 80 грама меко масло, отново 1 пакетче ванилова захар, 100 грама натрошени орехи и трохите от меденките. Изсипете млякото в малка кесерола и го сварете.
Смесете орехите с трохите и ги залейте с млякото, докато е още горещо. Към тях добавете ваниловата захар и мекото тесто. Разбъркайте всичко добре и оставете да изстине. След изстиване пълнежа леко ще се сгъсти. Напълнете всяка една меденка с около добре пълна чайна лъжичка от плънката. След това залепете две една към друга. Нека леко да излиза по краищата. Тези тестени изделия се партнират чудесно с чаша кафе, топло мляко или дори чай. Каквото и да изберете, да знаете, че с една няма да се спрете. Аз вече трета си хапвам. Това беше моята вкусна рецепта за орехови меденки. Надявам се да съм успял подробно да обясня процеса на работа. Ако и вие смятате така, може да споделите видеото с приятели, за да достигне до повече хора. Така ми помагате изключително много за развитието на канала ми. Благодаря ви. Аз съм Иван и до нови срещи. Всеки обича коледните рецепти, в това няма две мнения. И по традиция, аз съм винаги длъжен да ви направя нещо коледно. И сега отново дойде този момент. Ами декември си е. И тези коледни звездички стават уникални, страшно лесни са и много забавни за правене. Преди обаче да запретнем ръкави, нека ви припомня да се абонирате за канала ми с камбанка. Защото така няма да пропуснете следващите рецепти, които предстоят. А и ми помагате страшно много за развитието на канала ми. Хайде да започваме. Ще си претеглим едни 250 грама брашно. Знаете, че точните съставки ще оставя долу в описанието. Ще се възползвам от кухненския робот, за да не се цапа много. В него ще прехвърля брашното, ще добавя още захар, половин пакетче бакпулвер, меко масло, едно яйце и щипка сол. И да, горе-долу това е. Яйцето ще стегне консистенцията, а бакпулвера ще ги надуе при печене. За малко напълно да забравя за ваниловата захар. Добавяме я, докато още имам време. Ето как трябва да изглежда. Оставяме го в хладилника да пренощува и хубаво да се охлади. Набръщаваме си работния плод и разточваме тестото. Няма нужда да е много тънко. Ако искате, може да ползвате и друг вид формички. Аз избрах звездичките. Ще гледам обаче да работя бързо, защото после няма отлепане от плота. След като премахнем ненужното тесто, с него ще можем да повторим цялата процедура поне още 2 пъти. Така, сега идва въпроса с какво ще направим малки дупчици в средата. Аз намерих капачка от мини бутилчица. Просто моята формичка за звезди беше толкова малка, че почти няма с какво да направим дупката по средата. Все пак ще издълбаем само половината от тях. Ще ги наредим върху хартия за печене с нужното място между всяко. Вижте каква готина хартия съм си избрал. И ще ги изпечем в предварително загрята фурна на 180 градуса на долен и горен реотан. Трябват им не повече от 12 на минутки. За да е по-красиво с останалото тесто ще оформим елхички, които също да изпечем. За завършване на бисквитките ще използвам желе от френско грозде. С него ще намажа първо само звездичките без дупка.
Върху всяка ще прикрепа такава с дупчица. Жилето ще помогне да слепнат една с друга, а дупчицата ще запълним отново с желе. На другия ден то ще е стегнало и бисквитките няма да се отлепят. Реших елхичките просто да ги намажа с желето, а накрая да завърша с пудра захар. Слагам някоя друга коледна топка за украса, за да получа повече гледания и приключвам с тази рецепта. Надявам се да ви е харесала. Ако е така, може да споделите видеото с приятели, за да достигне до повече хора. Благодаря ви, приятели, весели празници и ще се видим отново съвсем скоро. Коледа чука на вратата. Буквално. Аз имам толкова много неща да ви покажа, че би ми се желало декември да трае може би 40 или 50 дни.
честно. Здравейте, приятели, аз съм Иван и вие сте в моя кулинарен канал да завладеем кухнята с Иван Паунов. Тъй като днес е 1 декември, мисля, че следващата рецепта е подходяща за случая. Кой не обича крея на вино? Преди да започнем, уверете се, че сте натиснали палец нагоре или надолу. От вас зависи. Също така, можете да натиснете и бутона Thanks. Нека да започваме. За рецептата ще ни трябват половин портокал, 5 грама ванилова захар, 2 звездички анасон, 2 пръчки канела, малко хвойна, малко карамфил, половин ябълка, бутилка сухо червено вино и няколко кардамонени зърна. Хайде, нека първо да си отворим виното и после да го опитаме. Сега нека само за секунда да си представим, че сме сомелиери и да опитаме виното преди да сме го сготвили. Гарантирам за качеството. Извинявайте за непрофесионализма, не забравяйте, на работа не се пие. Изсипваме си виното в касеролка или дълбока тенджера. Към него добавяме всички нужни подправки, които изброихме по-рано. Кардамона специално притискаме леко, за да се отвори. Така ще придаде своите пълни аромати. Прибавяме захарта, резените портокал и ябълка също. Уверете се, че сте ги измили добре. Знаете, че са пълни с химии. Загряваме виното на котлона на средна температура за 20 минути. Внимавайте, не трябва да завира. В противен случай ще започне да нагарча. Насладете си на винцето, докато е още горещо, с приятели или семейство. На здраве! Аз съм Иван и ще се видим само след няколко дни. Като тулумбички, ама не е тулумбички. Също толкова вкусно е. Здравейте, приятели, аз съм Иван и вие сте в моя канал да завладеем кухнята с Иван Паунов. И днес ще ви представя чирос. Една испанска и много интересна рецепта, доста приличаща на тулумбичките, които познаваме из цяла България. С какво се отличават, ще разберете съвсем след малко. Аз искам, преди да започнем, да ви пожелая честита нова година. Надявам се всичко, което сте се пожелали за тази 2023 да ви се сбъдне. Желая ви го наистина от сърце. Също така можете да се абонирате за канала ми с камбанка, за да не пропускате някои от следващите епизоди, които предстоят. А през 2023 съм приготвил толкова много интересни неща, че дори не може да си представите какви. Хайде да започваме! В малка касиролка ще изсипем 450 мл вода, която ще загреем, но без да завира. Приличат си доста на тулумбичките, защото тестото, което използваме, е същото, както и начина на топлинна обработка. Та стига толкова по темата, че съм решил да ви покажа тулумбички в отделно видео. Та да, в почти загралата вода добавяме 50 грама краве масло, както и 2 щипки сол, или по-точно казано 1 грам. Не се притеснявайте, ще опиша всички съставки в описанието. Добавяме накрая и 5 грама захар и след като маслото се е разтопило и водата е загряла, може да прибавим брашното. Количеството брашно е 250 грама. А сега внимавайте докато бъркате, защото може сериозно да загори и много бързо ще се сгъсти. В Германия това тесто се нарича брандтайг, в превод загоряло тесто, защото целта тук е дъното съвсем леко да загори, но без да добива цвят. Така ще знаем, че е готово.
а и консистенцията подсеща. Ние наричаме това тесто парено тесто. До тук добре, но сега идва най-важната част – прибавянето на яйцата. 4 на брой. И се прибавят едно по едно. Какво значи това ли? Първо прихвърляме тестото в дълбок съд. Счукваме едното яйце и бъркаме докато не го поеме напълно. След това второто. И пак докато не го поеме и така с всички яйца. И така чак накрая можем да кажем, че тестото е готово. Ето как трябва да изглежда в завършен вид. Лепкава и гъста консистенция. На котлона си загравяме 300 мл олио на около 160 градуса. Или така да кажем на средна температура. Пълним си сместа в подходяща торбичка. Когато олиото е загряло, си ги шприцоваме в него, като изрязваме накрая с нож. Съществена разлика при толумбичките е, че те са доста по-къси и дебели. След минутка-две си ги обръщаме, за да добият цвят и от двете страни. Сега си приготвяме познатият на всички шоколадов ганаш, като за целта си затопляме на котлона 100 мл сметана или прясно мляко. След това с загрялото мляко, но не и завряло, заливаме 60 грама натрошен натурален шоколад. Изчакваме точно 10 секунди преди да започнем да разбъркваме. Потапяте единия край на чуруса в шоколадовия ганаш. Накрая, по желание, може да поръсите с пудра захар за по-добра визия. Ако видеото ви е харесало, можете да го споделите в социалните мрежи с вашите близки и познати. Така ми помагате изключително много за развитието на канала ми. Също така, можете да натиснете бутона благодаря, който се намира дясно под видеото на вашите екрани. Аз съм Иван и ще се видим само след няколко дни. Знам, че много от вас няма да гледат видеото до край. Затова искам да ви пожелая още от неговото начало за едни топли и изпълнени с любов святи празници. Радвайте се на малките неща, прекарани с вашите най-близки. Приятели, няма по-голям от хляба. Още повече, когато това е питка за бъдния вечер. Просто една рецепта, изпълнена с много традиции. Бъдния вечер почти настъпи, а на трапезата задължително трябва да присъства постна коледна питка. Традиция, която се спазва от незнайни времена. Така сега си пригответе паричката за тази питка. Абонирайте се за канала ми, харесайте това видео и нека да започваме. Под постна питка за бъдния вечер разбираме, че тя е с сода, а не с мая. Ще са ви нужни 500 грама брашно, 300 мл хладка вода, 2 супени лъжички бял оцет, 3 супени лъжички олио, 1 чайна лъжица сол, 2 чайни лъжици захар и пакетче бакпулвер и чайна лъжичка сода бикарбонат. Пригответе си още един достатъчно дълбок съд, защото в него ще пресеем брашното. Това е една от тънкостите за получаване на хубаво и меко тесто. Колкото по-ситен е цедака, толкова по-добре. Препоръчвам ви да пресеете и бакпулвера. Той образува още по-големи топчета, затова е нужно да се пресее. Също така добавете още захарта и солта към сухите подправки.
Добре разбъркайте всичко, за да могат да се умесят всички съставки равномерно. Преди да добавите содата, я загасете в оцета. Разбъркайте докато се загася, за да не остане сода по дъното. След това я изсипете при брашното. Вече може да добавите хладката вода и 3 супени лъжички олио. Започнете да разбърквате в купата, доколкото е възможно. Като цяло не е особено правилно да се загася содата в оцета. Благодарение на оцета, содата отделя достатъчно количество въглероден диоксид и кара хляба да бухне. Но тъй като този процес се извършва преди тестото да се пече, то може да не бухне. Но искам да спазя тази стара рецепта. Не се стряскайте, то пак ще си бухне. Уверете се, че работният ви плод е добре набрашнен. Оптимално би било и това брашно да е пресято. Преместете тестото там и месете за не по-малко от 5 минути. В миналото ми видео ви показах как се меси. По-скоро си припомнихме. Ако още не сте го гледали, линк ще ви се покаже горе вдясно. Отново избрах да използвам сладкарска тавичка. Просто ми е много удобна. Ще намажа само с олио, както бабите са правили. Размерът на тавичката е 21 см. Поставяме тестото и леко го разпъваме, за да покрие цялото дъно. Можете да я украсите подходящо за случая. Ето какво аз направих. С помощта на лъжица и вилица оформих тестото. Става изключително лесно, с леки притискания и издърпвания нагоре. Изпечете тестото в предварително загрята фурна на 180 градуса за 30 до 35 минути. След изпичането й, леко я намокрете с вода и я покрийте с кърпа за поне 15 минути, за да може да омекне коричката. Това беше моята рецепта за постна коледна питка. Няма нищо сложно в приготвянето й. Наистина е много вкусна. Надявам се изключително много да съм ми помогнал в избора на правилната рецепта. Ако е така, споделете видеото с приятели, за да достигне до повече хора. Така ми помагате изключително много за развитието на канала ми. Благодаря ви. И още веднъж искам да ви пожелая приятни и весели празници. Ще се видим след Коледа. Приятели, аз съм Иван и вие сте в мой кулинарен канал Да завладеем кухнята с Иван Пълнов. Почти е Коледа, затова остава да ви покажа само още една рецепта. Само още една. Може би най-важната гостба на празничната трапеза. Предполагам, че по описанието знаете какво имам предвид. Ще се опитам да ви покажа тази рецепта по възможно най-лесния начин, за да може и начинаещите да сътворят нещо прекрасно за бъдни вечер. Нека да започваме. Но преди да го направим, не забравяйте да се абонирате за канала ми с камбанка, за да не пропускате някои от следващите епизоди. Даже между другото, една интересна статистика. Цели 85% от зрителите в канала ми не са се абонирали за него, но в същото време се връщат да гледат видеята.
Направете го с камбанка сега, за да не пропускате, както казах, някои от следващите епизоди, защото така ще получавате известие, когато кача ново видео. Хайде да започваме. За тази рецепта не ви трябват много съставки, така че спокойно. Ще са ви нужни 500 грама брашно, 2 супини лъжички олио, 2 супини лъжички оцет, 1 чайна лъжичка сол, 1 супина лъжичка захар, 1 пакетче бак пулвер. Или това беше бак пулвера? Обърках се. Шегувам се. Също така и 1 чайна лъжичка сода за хляб и 300 мл марна вода. Можете да пресеете брашното 2 пъти или като мен да го пресеете веднъж, но през много ситен цедак, за да вкарате възможно най-много въздух. Оставяме го на страна. Взимаме содата и я загасяме в оцета. Чувстваме се като химици за няколко секунди и продължаваме. Правим си кладенче по средата на брашното. В него изсипваме марната вода, също така и всички останали съставки, плюс оцета и содата. Започваме да омесваме в кубата, доколкото това е възможно. Прехвърляме на работния плод и започваме с истинското месене. Ако е нужно, може да добавите още малко брашно, но не забравяйте и него трябва да пресеете. Получава се едно доста меко и нелепнещо тесто. Връщаме омесеното тесто в купата, покриваме с кърпа и оставяме някъде на топло за половин час, за да бухне. Бухналото тесто месим за още 1-2 минутки, но без да натискаме много. Отделяме си малка част от тестото, която после ще използваме за окраса. В намазнена тавичка полагаме голямата част от тестото, като гледаме да покрива дъното и да е изравнено отгоре, а тавичката може да е с размер по ваш избор, но ви предлагам да е малко по-широка, защото така тестото няма да се надига много нагоре. Малката част разделяме на 4 части. 2 от тях взимаме и правим 2 дълги масура. Слагаме двата масура един до друг и правим познатата на всички обикновена плитка. Тази плитка разпределяме по края на тавичката. Останалото топче отново разделяме на 4 равни части. 2 от тях взимаме и отново правим 2 масура, но доста по-малки. Правим си нова плитка, която е сравнително по-къса. Нея полагаме по средата на тавичката. Така си правим още една плитка със същия размер като последната и я поставяме така, че двете плитки да присъздадат кръст. А ако ви е останало още малко тесто, може с него да се направите допълнителна окраска. След като сме готови, покриваме отново с кърпа и оставяме за нови 15 минути настрани, за да увеличи обема си. Печем в предварително загрята фурна на 200 градуса за близо 40 минути. Ако рецептата ви е харесала, моля ви, споделете я в социалните мрежи с приятели и познати, за да достигне до повече хора. Така ми помагате изключително много за развитието на канала ми. Благодаря ви. Също така искам да ви пожелая едно приятно изкарване на веселите празници, защото това ще бъде последното видео, което качвам за месец декември. Приятели, надявам се където и да се намирате, да си изкарате едни приятни празници, защото това е времето в годината, когато се събираме с семействата си и се чувстваме най-добре. Това беше всичко от мен за днес. Ще се видим следващата година. Приятно изкарване!
Здравейте, приятели, и добре дошли в моя готварски канал да завладеем кухнята с Иван Пълнов. Много се надявам, докато гледате това видео, да сте близко до вашите семейства, защото ситуацията е такава, че много хора по време на празниците не могат да се съберат с близките си. Дано колкото се може по-скоро всичко това да отмине. Нека се разсеем с една гозба, без която на празничната трапеза не може. Празнична пита, която аз ще направя, е толкова апетитна, мека и пухкава. Преди да започнем, уверете се, че сте се абонирали за канала ми с камбанка, за да не пропускате някои от следващите епизоди. Та ето и какво ви е нужно. 600 грама предварително пресято брашно, 50 мл олио, 200 мл прясно мляко, 2 яйца, 2 супени лъжички кисело мляко, 1 супена лъжичка захар, 1 супена лъжичка сол и 7 грама суха мая, която може да замените и с 45 грама нормална мая. Започваме първо с смесването на сухите съставки. Бихме започнали по друг начин, ако маята не беше суха. Така към брашното прибавете захарта, солта и сухата мая. След това добре разбъркайте, за да се умесят всички съставки. Сега в средата на купата направете едно кладенче от брашното и чукнете двете яйца. Внимателно разбъркайте, колкото само да се умешат яйцата. Към тази смес добавете още двете супени лъжички кисело мляко и 50 мл олио. Последната съставка за тестото ни е прясно мляко. Него обаче ще загреем леко, колкото температурата му да е леко по-висока от стайната. Топлото мляко ще възбуди глутена и маята в тестото и ще заработят по-добре. Ако маята ви е нормална, то тя ще да трябва да се смеси с млякото и да се изчака да шупне. В началото не добавих всичкото брашно, за да мога да го контролирам. Преди да добавим и останалото обаче, ще разбъркаме от тази смес нещо като кашичка. Прибавяме останалото брашно и месим доколкото е възможно в купата. В началото може консистенцията и видът да ви се сторят малко странни, затова тук се иска много точене. След като сте прихвърлили тестото върху работния ви плод, се уверете, че е добре набрашнен. В по-стари видеа вече съм ви обяснявал как се меси, но тогава се присъединиха доста нови хора. Нека да си припомнил. Натискате тестото с една или две ръце и го издърпвате напред и отново го събирате. Така минимум 5 минути. Аз го наричам масаж на глутена. Сега вече тестото ви ще започне да изглежда много добре. Ето и вида му след 5 минути месене. Премествате тестото в тавичка, която покривате възможно по-добре, за да не влиза въздух, и оставете за 30 минути да втасва или докато не удвои обема си. Нека проверим какво се е случило. Важно е тестото да втасва на температура над 20 градуса, иначе не би се получило нищо. Прибавяте съвсем малко брашно и месите за още една минута, но вече не толкова интензивно, леко и внимателно. Разделете тестото на няколко по-малки равни части. Избрах да използвам сладкарска тавичка, защото тя е по-дълбока и практична.
Така тестото ми ще се надигне значително повече при печене в сравнение с някоя по-плитка. Вместо хартия за печене, само ще намажа тавата, така ще ми е по-удобно да оформя тестото както аз желая. Разделих тестото на 10 парчета. 6 от тях ще разточа на кръгли като пица форми. Всяка една предварително ще намажа с малко олио. Можете да използвате и разтопено масло. След това ще ги наредя една върху друга в тавичката. Гледате да са горе-долу по един и същи размер. Разрежете 6 триъгълника, които да започват от средата, но да не стигат до края. На всеки триъгълник вземете всички краища без най-долния и ги навийте към края като руло. С най-долното затворете. След това оформете едно малко топче и го поставете точно по средата на тавичката. От останалите топчета, без едно, разточете малки пурички, които да разрежете по дължина. На последно място правите много малки топченца и ги нареждате върху по-голямото. Отново добре покрийте тестото и го оставете за не по-малко от половин час, за да втасва. Преди да го разопаковаме и да разберем колко е втасало, ще си отделим един жълтък, който да разбием с малко олио. Сега можете да добавите примерно слънчогледови семки. Питата се пече в предварително загрята фурна до зачервяване на 180 градуса. Ако тя се зачерви отгоре, но по краищата още не е готова, можете да я покриете с парче алуминиево фолио. Определено е втасала доста добре. Определено в българската кухня хлябът винаги е бил на огромна почет. Той присъства почти във всяко едно хранене от деня. Ако видеото ви харесало, споделете го с приятели, за да достигне до повече хора. Така ми помагате изключително много за развитието на канала ми. Благодаря ви! Също така, ако сте сготвили рецептата след като сте изгледали видеото, споделете долу в коментарите как ви се е получило. Ще се радвам да прочета всеки един коментар. Аз съм Иван и до нови срещи! Хайде да направим най-вкусния тиквен пай. Първо ще направим едно маслено тесто, което съм правил и друг път. За целта са ни нужни 175 грама меко краве масло. Разбиваме го до кремообразна консистенция и прибавяме 100 грама захар и едно яйце. Тук ще сменя бъркалката.
Но прибавяме още 350 грама брашно и започваме да бъркаме до получаването на едно леко ронливо тесто. В началото може да си помислите, че сте прецакали нещо и сте готови вече да го хвърляте, но не се притеснявайте, то трябва да изглежда точно по този странен начин. Увиваме го с фолио и го вкарваме в хладилника за половин час. На котлона в широк съд ще си сварим 500 мл вода с 150 грама захар. Взимаме си една тиква около 800 грама. Аз съм избрал Хокаидо, защото тя не трябва да се бели. Горкичката си помисли, че след Хелоуин е оцеляла. Да, но сега дойде и нейното време. След като сме я разполовили, премахваме семките и я нарязваме на едри купчета. Прибавяме тиквата във врящата сладка вода, захупваме с капак и оставяме да ври за около 10 минути. Прецеждаме сварената тиква и я пюрираме до финно пюре, а след това я оставяме да се охлади напълно. Връщаме се към тестото, което на набрашнен плод разточваме на не много дебел блат. С разтопено масло намазваме тавичка с диаметър от 32 см. Внимателно поставяме тестото в нея да не се скъса и уплътняваме ъглите. Ненужното изрязваме. С вилица правим малки дупчици на дъното. Към охладеното пюре прибавяме 250 мл сладкарска сметана, 3 мл ванилов екстракт и кафена подправка, която може спокойно да замените с канела. Накрая и 5 грама царевично нишесте и щипка сол. Разбъркваме и е вече време да го прибавим върху тестото. Печем в предварително загрята фурна на 180 градуса за точно 45 минути. След това изключваме фурната и оставяме да изстине напълно. Добре е да остане за 2 до 3 часа в хладилника. Готовия десерт ще презентираме с бита сметана и още малко от кафената подправка. Тази вкусотия мирише на Коледа и още как! Нямам търпение да я опитам. Ако рецептата на вас ви е харесала, моля ви споделете я с вашите приятели, за да достигне до повече хора. Така ме помагате изключително много за развитието на канала ми. А мисля, че днес със сигурност го заслужих. Ще се видим само след няколко дни.